Представяме ви Сомно. Възглавници, създадени с мисъл за бъдещето на съня. Всеки модел е създаден с технологията Cell Matrix за пълноценен сън и персонализиран комфорт. Adult е универсалният избор, с оптимална височина и форма, подходяща за по-голямата част от хората. Предлага тризонова опора за главата и врата, като подпомага правилната стойка през цялата нощ. Composite комбинира нови технологии с познат комфорт. Cell Matrix повърхност и Memory пяна във вътрешността за двойна адаптация и стабилност. Wave е с ергономични извивки и допълнителен слой за регулиране на височината, подходяща за спане по гръб и настрани. Ergo Pro насърчава спането по гръб и намалява натиска върху лицето. Помага за предпазване от фини линии и подпухване. Dream е най-меката възглавница в колекцията. Осигурява деликатна опора за чувствителни зони и лек сън. Всяка възглавница Сомно е хипоалергенна, лесна за почистване и запазва формата си над 10 години. Сомно, когато сънят не е просто почивка, а инвестиция в здравословен сън.